Здравейте, потребители на Туп, аз съм The Sweet, а това е The Killer Pro BG и не си игра. Той не може да говори, понеже няма хубав микрофон. И днес, да, по-скоро няма никакъв микрофон. Ние се чуваме, обаче той снима и не се чува. Да. И днес идваш ли в къщата? И днес ще играм в терария. Ти къде си? Аз тук се бия срещу зомбите, а ти стоиш горе. Ние тук с този паляк се бием. Умри, бе! Аре, бе, то човек, то с мен е още. Да, това се смееш, защото той ми вика лупата. Айде. А, не. Помощ! Помогни ми! Моля. Не мога, то залезна. О, влезнах. И сега ще му влезнем отгоре. Айде. Еми, аз съм зелената. Ей, идвай да. По-бързичко. По-бързо тук. Направих дупка, бързо идвай. Бързо идвай преди. Направих дупка на тавана. Айде, излязай. Идвай! Скачай! Не натам! А така. Гледай от тапанара. Какво се прави в този случай? Не мога да се бия през врата. Какво? Я падай долу. Между другото вече имаме Анвил. Наковалня. Така, той не знае. Той не знае добро английски. Така, това е първи епизод. Едно малко инфо за каналът ни. Без искам. Тапак. Искам да се спася. Избягах. Чао. Фанаха ме отпреде. Бегал. Аз се направих... Аз се дигнах във въздуха. И тук ще стоя до сутринта. Да си знаеш. Сори! Не мога да спаси. Така, нищо не виждам. Ще ти дам един меч. Само да си взема малко дърво. Как падаща звезда! Рип, рип, рип. Rip in peace. Rest in peace. Няма ма бъгнеш! Змей. Помощ. Няма изядете! Не ми обирай парата! Не ми обирай парата! 6 силвър и 40 копър да си ми дадеш, ако обичаш. Давай си ми ги веднага. 6 силвър нямаш. Еми, аз си ми дадеш 6 силвър.
Вратника ти го отворих. Влезе през вратник. Вратнико. А, така. Твои са другите. Не ми пука, тук сега правя някакъв капан, човек. Излез. Фак! И капана не проработи. После как се качи, ако не е тайна? Омага. Добре. Става. Перфектно. Давай, чак тук не мога да щупа. Бате, от тук не мога да щупа. Гати. Какво? Какво направи? Ако си направил нещо лошо, ще те отрепа. Човек. Бах ти играта. Айде, падни ми от капана, бе, змей. А така. Глей го. Удари Мател. Огото. Умри, фара. Чоп. Ти, ти човек само го чоплиш. Нищо не му правиш друго. Имаме си пленници. Заложници. На какво главно ще снимаме? Да кажа. Ще снимаме главно Терария. Скоро може и на Ark Survival. Аз може да снимам някой път на Unturned или на CSGO. Да. Даже мисля... Да. Даже може още след този клип да снимам един клип на CSGO. Аз съм... Гледай, ще те отрепа! Ти докато ги отрепеш, тебе ще те отрепат. Чече малко ме... Помощ! Помощ! Не искам да стана мъртвец. Съм жив. Мале, топа наприл нея. Край. То умре, край. Мъртъв е. Мъртъв е! Умря! Са влезнах и ви избих, бе! Са ще им влезем у кошера. Ай, бе, аз не мога минем от вие, бе. Ах, Да. Колко време вече стана клипа? Да. Да, още 16 минути поне да... Или 20, някъде там. Че после аз трябва да си тегля бандикъм, защото още не съм изтеглил. И да... Да, в момента той снима. Аз само коментирам и не мога да говоря. Силно. Аз тук тръгнах на некъде. Ма единия май не беше на много малко. Да, затова казвам. Аз там няма да стъпа, докато поне както сайта ми немам. Нема си стъпал капана, да знаеш. Намерих си чест. Блюп. Намерих си блюпи.